Бог ще помогне на България. След 4 години идва разцвет. Това твърди ясновидката Евелина Христова. Какво още твърди тя? Ще говорим след малко с нея. Първо да видим малко повече подробности за Евелина. Евелина Христова печели първо място в телевизионното предаване Ясновидци. Тя разбира за дарбата си на около 10 годишна възраст, когато починала баба й. Уменията й се засилили, когато починал и баща й. Евелина е рейки мастер от най-висшата 4-та степен. Тънкостите на тибетския целебен метод е усвоявала 3 години в Гърция. Освен със способността си да лекува неизлечимото, Христова е известна и с дарбата си да вижда в бъдещето. През 1998 година дарбата й е изследвана в Шуменския университет. Специалистите заключават: Ива има биополе с чудовищно високи параметри. На същото становище са и изследователите от катедрата по биоенергетика в Рим. Всички те са категорични. Естествената биологична енергия на ясновидката може да лекува. В последната си прогноза за страната, Евелина твърди, че в следващите 4 години в България ще настъпи разцвет. Всички твърдят, твои колеги, обратното. Идват катаклизми, нещо ще се случи, някой ще бъде застрелян, не знам какво, не знам що. Изведнъж се появяваш и казваш, следващите 4 години чака разцвет България. Първо, как според тебе да се случи това нещо, като ние сме в доста окаяно положение в момента, във всяко едно отношение? Откъде да дойде този разцвет, Евелина? Да, на фона на всички тези неща, които стават сега в момента дори в България, то оптимизъм звучи налудничиво, но така, в смисъл, така го чувствам и знае, че ще стане така. Малко повече да ни обясниш. Смисъл, моето виждане е това, че през следващите години ще има така най-вероятно повече инвестиции от чужди страни. Аз съм го нарекла бялата вълна, защото ще бъде от изтока. Бялата вълна? Да. Защо бялата? Да. Защото за мен е нещо позитивно и нещо хубаво. Затова така го наричам. Казваш ти, ще дойде бялата вълна? От изтока. От изтока? Да. От изток идва бяла вълна. Ама вече е тръгнала или? Вече е тръгнала, така си мисля. Така го и чувствам. Относно това, в смисъл няма как да се обясни. То се чувства. На фона на това... Аз понеже четох за тебе, че имаш някакви видения, че виждала ли си нещо? Нещо присънвало ли ти се? По време на сън разбрах, че си имала някакви видения. Там си претърпяла някакъв инцидент, след това си имала видения, даже си мислила, че се побъркваш едва ли не. Да, така. А сега имаш ли някакви такива видения, свързани с бъдещето на България или... Те по-скоро са към позитивна посока, нали, вървят, въпреки... Да, това е ясно. Ние го разбрахме от самото начало, че е в позитивна посока всичко. Въпросът е как ти се явява, както се казва. Явява ми се така, сякаш телепатия. Да, сънувам, имам тогава, когато сънувам, вече има видения. Тоест имаш някакви картини. Да, има картини. А как изглеждат тия 4 години на разцвет, как изглеждат в картините? Аз понеже съм от Пловдив и той вече стана столица на културата. Ето така ще изглежда. Ще има много повече развитие в големите градове, както и в малките. Земеделието също ще се подобри. То е селското стопанство. Метро ще пуснат в Пловдив. В Пловдив малко трудно да пуснат, понеже не е така толкова голям града. Не се знае. Но и това не се знае, да. Но на този етап аз самата не си го чувствам, така че... Това, че много от емигрантите също ще се върнат тук, защото ще стане по-хубаво. Кой ще се върне, бе? Те всички бягат в другата посока. Хората даже вече има такъв лав. Казват, най-добрия избор е Терминал 2. Ти изведнъж сега се появяваш и ни казваш, че емигрантите си идват в България. Да, пак казвам, може да е налудничиво, но сега на този етап не може да възприемем. Нашата сензорика и на зрителите не може да възприемем това, че ще стане хубаво изведнъж. То си е така, как да кажа, в процес на ставане, в процес на сбъдване на тези неща. Пак казвам, аз съм от Пловдив и много неща се промениха в самия град. Нали? Той просто разцъфва всеки ден. Смятам, че така ще и в други градове. Тези, които са в чужбина, ще намерят
и образованието ще стане по-добро. Ще намерят просто реализация тук. Не всичките говоря, нали? Тези, някаква част. Да. Ще се върнат. От изток, казваш ти, ще дойде това нещо. Къде точно от изток ще ми кажеш след рекламата по Нова телевизия? Какво очаква ясновидката, т.е. какво очаква България според ясновидката Ивелина Христова? Това ще говорим с нея сега, както говорихме и преди рекламите, и бяхме стигнали до там, че ти твърдиш, че така наречената бяла вълна ще дойде от изток. Аз от изток се сещам за Русия, за Китай. По-скоро Китай. Китайците идват, така ли да разбирам? Ами, това тя по-скоро може да се така... нарича жълтата вълна. Ами, аз така си го наричам себе си, защото, нали, но бих казала, че те ще инвестират тук в България. Китайците? И не само те, да. Ще дойдат китайците? Еми, ако искаме така да го приемем, да. Но всъщност и това ще помогне за развитието на България. Не само в икономически план, но и така чисто... Китайски инвестиции? След китайските стоки идват китайските инвестиции. Защото до тук сме заринати в китайски стоки. Да, и това е така, но това не е лошо. В смисъл, някои хора могат само това да си позволят. В политически план как ще се развият нещата в тия така хубави години, които ти предвиждаш? Политиката по-скоро не виждам България да управлява, друг дърпа конците. Не знам за това. Кой дърпа конците? Не ми се ще да някой друг дърпа конците? Не, разбира се. Не се управляват нещата в България? Тук в България на местно ниво не. Да ги дърпат китайците? Не, китайците не ги дърпат конците. Да. Те са в търговската част. В този смисъл искаш да кажеш ти, че няма какво да говорим за българската политика, защото тя... Тя си така по-ясна някак си стои. Си се управлява от някъде другаде. Някакви бурни промени, катаклизми предвиждаш ли, или там всичко ще разцъфне и ще, как да кажа? Сега ще звучи много така еуфорично и детско, но мисля, че отново ще има такива трусови, както в климата говоря, ще има земетресения, но това са вече в страните от третия свят, нали, където и продължава да бъдат. Да. Българската политика, тя си е такава, каквато е на това ниво. Смисъл... Така ще сме си. Така ще сме си, да. Точно. Още много години. Да. Така си мисля. Но в разцвет, да, но пак казвам, че не зависи само от България това управление и това, което сме в момента. Това не зависи само от българските политици, да речем. Да. Добре, благодаря ти много. Продължаваме с първите страници на някои от вестниците.